Детоксикация. Какво е детоксикацията и колко често правим детокс на нашето тяло? Веднъж годината, веднъж на 2, на 3 години или никога не сме правили детокс, прочистване на нашето тяло. Детоксът е прочистване на тялото от вредните токсини. Ако често ни боли глава, ако имаме проблем с кожата, появява се акне, имаме често подуване на стомаха, боли ни често корема, имаме нарушен хормонален дисбаланс. Това означава, че тялото крещи: имам нужда от детоксикация. Ето ви един добър начин да направите това. Първо, алоe вера гел. Алоe вера гелът е полезен, защото съдържа над 200 полезни съставки, богат на витамини, на минерали, на микроелементи. Дава на тялото жизненост и енергия, от която се нуждае през деня. Капсулите Reishi Plus снабдяват организма с витамин С. Подобряват чревният метаболизъм, допринасят за намаляване на умората и отпадналостта. Капсулите Pro 12+, специално разработена формула с над 1 милиард бактерии във всяка капсула от 12 различни бактериални щама за изграждане и подкрепа на чревната флора. Коластра. Първото мляко на кравата след раждането на теленцата. Коластрата подсилва имунната система на нашето тяло, като същевременно заздравява чревната стена, като по този начин осигурява доброто усвояване на хранителните вещества и не позволява на вредните да достигнат до червата и да се развият. Пробаланс. Еднообразното хранене, стресът и липсата на движение могат да нарушат алкално-киселинният баланс в нашето тяло и да се предизвика свръхкиселинност, която е предпоставка за зараждане на редица болести. Поръчайте всичките тези продукти в комплект. По този начин ще се абонирате за новата програма за детокс на цялото тяло LR Health Mission. Ще направите детокс на своето тяло за цели 3 месеца, като ще възвърнете своя тонус, своята енергия и ще подобрите своя клетъчен метаболизъм, чернодробен метаболизъм и чревен метаболизъм. LR Health Mission. Сега.